И в предизборната кампания Прогресивна България се ангажира да въведе прозрачност в публичните ресурси, ангажира се да не само да отреже достъпът на олигархията до публичния ресурс, но и да въведе механизми против повторно завладяване на институции и ресурси. Поехме ангажимент да разработим и внедрим система, която автоматично да следи за нарушения в обществените поръчки и изобщо в разходването на публичния ресурс. Аз съм изключително доволен, че само месец след работата на правителството вече имаме първата решителна крачка в това направление. Министерството на иновациите и дигиталната трансформация успя да разработи първата най-важна крачка в поетият ангажимент за такава автоматична система за контрол. А именно успяха да обобщят огромна по обем информация, успяха да създадат критерии за нейното бързо и лесно групиране, успяха да направят системата изключително лесна като достъп, като работа с нея, така че да имаме пълна прозрачност за това къде отиват нашите пари, колко пари отиват, как отиват тези пари при определените фирми и най-вече в кои фирми отиват. Как се печелят обществените поръчки, дали чрез открита състезателна процедура, дали с пряко договаряне. Има, знаете, разлика, дали се печели конкурс с една оферта, с 3 или с повече. Така че тази система дава отговор на всички тези въпроси. Според мен тя е изключително полезна не само за министерствата, а също и за общините, за самите фирми, за обществото, за медиите и за контролните органи най-вече. Наистина, аз съм уверен, че ще ви бъде интересно да видите някои от тези резултати, а държа да подчертая, че те вече се актуализират в реално време. Всяка една обществена поръчка, която постъпи в централизираната автоматизирана информационна система на електронните обществени поръчки, т.е. към Агенцията за обществени поръчки, автоматично постъпва в този модул и вече се разпределя като информация по съответните критерии и групи. Наистина интересно е да се види кои общини са шампиони в получаването на обществени средства, кои фирми. Виждате, всички фирми, и това ще бъде интерес за медиите, са подредени, а вие може да избирате по какви критерии, самите вие, са подредени по възходящ ред. Може да видите кой е получил най-много пари и как. Може да видите коя община е получила най-много пари и как. Може да влезете и да видите кои са фирмите, всички фирми, които са получили парите от тази община или от дадено министерство, или от дадена агенция. Така че, наистина, за мен е много важно, че започва да се въвежда един принцип на прозрачност и достъпност на информация за тези разходвани средства. Има в момента такава система, както я казах, ЦАИС ЕОП, но тя е само листване на всички обществени поръчки. Всяка една е сама за себе си. Няма групиране, няма обобщаване. За всички тези, колко бяха, господин министър, над 190 000 обществени поръчки за последните 6 години, представете си колко човека трябват и колко може би години да работят, за да направят ръчно някакво обобщаване. А това вече е факт. Това го има. Това е първият модул, който ще ви бъде демонстриран от министър Василев и неговият екип. Следващите стъпки. Даже има име тази система, Сигма. Следващите стъпки, след като вече имаме тази огромна база данни и имаме овладян механизъм, по който да я обработваме, ще продължим в ускорени
срокове нататък, да въведем и вътрешноведомствените разплащания. Те никак не са малко. Давам само пример. Прословутата земя от 68 декара за 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй, която беше оценена вътрешноведомствено на 250 милиона лева с ДДС. Парите се заявиха от АЕЦ през БЕХ, стигнаха до министъра. Министъра подписа заповед и парите бяха преведени на БЕХ. Всички тези пари се предвижиха вътре в системата и трябваше на следващия ден да бъдат преведени на една определена фирма. Това не се случи поради повдигането на въпроса. Това не отива в ЦАИСОК, не постъпва в тази система и ние ще направим така, че всички тези вътрешноведомствени движения на пари, разплащания, които понякога са в огромни размери, също да влязат вътре. Така че това е един от следващите етапи. Следващият вече има ясна визия как да бъде направен така, че да се предупреждава автоматично за фаворизиране на обществените поръчки. Знаете много добре, че много често заданията се правят точно за една определена фирма по техническите спецификации. Така че и за това се мисли системата да разпознава такива случаи и да предупреждава. Ще се свърже системата от тук нататък с други държавни регистри, така че да прави проверка и за свързани лица. А такива има и то немалко случаи. И вече последната фаза, това е автоматична проверка за завишени цени по обществените поръчки. Аз съм, да ви кажа, оптимист. Лично аз не вярвах, че толкова бързо ще се справи екипа на Министерството, защото това беше така най-трудоемката, най-важната част. Основите са поставени. Поради мой друг ангажимент нямам възможност да остана, но министър Василев с екипа ще ви разяснят системата. Аз ви окуражавам вас, медиите, да питате и в реално време проиграйте. Която си искате община изберете, която си искате фирма, министерство, да видите какво се е случвало до сега и как, и къде, и по колко са текли парите. Много е наистина интересно. Това е вече началото на истинската прозрачност в публичните финанси. Без такава прозрачност, без необходимата информация, няма как ние да се борим с корупцията. Без вас, медиите, няма как това да се случва. Без надежна информация няма как да имаме добро управление. И аз се надявам, че в ваше лице, в лицето на медиите, ние ще имаме един силен съюзник от тук нататък, за да пресичаме всички негативни явления, касаещи публичните финанси.